30 машини на пътно поддържащата фирма работиха днес по почистването на пътните настилки в Разградско. Още от сутринта движението по всички главни направления бе или ограничено, или спряно заради мъгла и заледени участъци. Бяха затворени път Е70 в посока Шумен и шосето за Търговище. Видимостта е била между 20 и 70 метра. Дъждът и ниските температури пък са създали условия за образуване на поледица. Това наложило ограничение на движението за кратко и по пътя Русе-Разград. След обработка на пътната настилка против заледяване, трафикът е бил възстановен. По-късно пътят Разград-Търговище и този за Попово също са били отворени, съобщиха от агенция Пътна инфраструктура. За утре отпада жълтият код за мъгли и заледявания в Разградско.